Здравейте! Започва предаването Спортна зона. В това издание ще видите. Саяна Хасково победи 10-тима от Асеновец. Крумовград с нов домакински успех. Хандбалистките на Хасково четвърти в държавното първенство. Харманли отново бе домакин на първи кръг от републиканския шампионат по корабомоделен спорт. Започваме с обзор на 29-ти кръг от 3-та Югоизточна лига. Саяна Хасково взе домакинството си на Асеновец и продължава да преследва водача в таблицата Левски Крумовград. На Ямача червено-белите спечелиха с 3-1. Осем срещи от 29-ти кръг на футболното първенство се изиграха през изминалия уикенд. Саяна Хасково прие на своя стадион корави отбор на Асеновец. Гостите пристигнаха на мача след серия от три поредни успеха, което означаваше, че задачата на Хасково няма да бъде никак лека. Домакините излязоха на терена без централния си защитник Бейсим, а през първата част останаха без друг от основните си играчи в защитата и Нормарем, който бе сменен принудително. Иначе Хасково стартира силно и наложи натиск още от самото начало на срещата. Домакините имаха няколко добри възможности да открият резултата, но така и не успяваха да преодолеят стража на Асеновец Станимир Иванов. Гостите от своя страна рядко организираха атаки към вратата, пазен от резервния страж на Саяна Георги Милев. В края на полувремето напрежението нарасна. При едно нарушение се стигна до спречкване между Костадин Пев и Тодор Тодоров. Главният съдия от Бургас Мюмюн Сар изгони футболиста на Асеновеца, Пев получи жълт картон. Това бе по-интересното през първата част. След почивката домакините продължиха да налагат натиск вече срещу 10-тима от Асеновец и резултатът не закъсня. Броени минути след началото на второто полувреме футболистите на Живко Желев стигнаха до гол. След изпълнение на корнер Ангел Здравчев получи топката в наказателното поле на гостите и стреля в близкия на Станимир Иванов ъгъл. А стражът на Асеновец не успя да реагира на време и Хасково поведе. Радостта на Хасково ли бе твърде кратка. В ответната атака Шабан Османов възстанови равенството. Домакините обаче не се отчаяха и продължиха да нападат. При една от многобройните атаки Васил Колев бе съборен в наказателното поле на гостите, а Мюмюн Сар посочи бялата точка. Зад топката застана Ангел Здравчев, който не трепна и отново даде аванс на Хасково. До края на матча домакините стигнаха и до трети гол. Негов автор стана влезлият като резерва Бончо Панев. С успеха Саяна натрупа 70 точки с 3 по-малко от лидера Левски Крумовград, който записа нов успех у дома. Крумовградчани разбиха Атлетик Куклен с 5-0. В друг матч от кръга Димитровград се наложи като гост на Борислав Първомай с 0-4. Попаденията за сино-жълтите отбелязаха Филип Сантов, Григор Георгиев, Даниел Добриков и Цецо Матев. Отново през уикенда Карнобат загуби с 0-1 от Розова долина. Несебър победи с 2-1 Левски Карлово. Родопа разби Сокол Марково с 4-0. Гигант взе домакинството си на Локомотив с минималното 1-0. Берое допусна нова загуба, този път от Загорец 0-3. Следващия кръг Левски Крумовград ще почива, тъй като по програма трябваше да играе с изхвърление от БФС от първенството Тим на Ямбол. На 7 май Атлетик ще играе с Дубала на Берое. Загорец приема Първомай, Димитровград е домакин на Гиганта, Сокол на Несебър. Родопа гостува на Асеновец, Карнобат на Левски, Карлово, Розова долина е домакин на Черноморец. Същия ден Саяна Хасково гостува на втория тим на Локомотив Пловдив. Преди това обаче футболистите на Живко Желев ще изиграят полуфиналната си среща с Дунав Русе в турнира за купата на Матьорската футболна лига. Двубоят за място на финала на 4 май на стадион Локомотив в Дряново. Хандбалистките на Хасково не успяха да се класират в тройката на държавното първенство за девойки до 19 години. Домакините на решителния турнир завършиха на 4-то място. Хасково бе домакин на финалите на държавното първенство по хандбал за девойки до 19 години. Решителният турнир се проведе в зала Вълчо Даскалов. В първия полуфинал фаворитът за титлата Бъки се справи с отбора на Панагюрище. Във втория матч един срещу друг излязоха домакините от Хасково и тима на Сливница. Гостите показаха по-добра игра и се осигуриха място на финала. Така за Хасково остана надеждата за бронзовите медали. Двубоят за трето и четвърто място бе доста оспорван. На почивката Панагюрище водеше с 2 гола при 17-15. След паузата Хасково се опитаха да обърнат резултата в своя полза и успяха. В средата на второто полувреме състезателките на Ирина Миладинова поведоха с 25-24. Хандбалистките на Панагюрище обаче бързо си върнаха водачеството. Матчът се играше гол за гол, но Панагюрище постепенно увеличи аванса си. В крайна сметка тимът спечели с 30-27 и завоюва бронзовите медали.
Съжалявам, че не успяхме да вземем медали. Изтървахме и мача с нощи с Сливница, но тъй като 4 от моите състезателки идват от други градове, имам 3 от Шумен, една от Поморие и нямам възможността да ги събирам по-често и да успеем да направим отбора да бъде в ритъм, както другите отбори. Въпреки всичко момичетата се бориха, за което им благодаря. И се надявам до година от нашия състав излиза само една състезателка и се надявам този състав да успеем да го запазим и да стигнем до така заветните медали. Преди 5 години станахме шампионки и благодарение на спотения колектив, който имахме, едно доста силно поколение, където сега играя група по други градове, Маринела, знаете, е в Италия и така успешната селекция. Все по-трудно става, особено след пандемия за набиране на деца, но се надявам с този отбор да успеем да го сплотим, да имаме повече време и възможности и средства, за да можем да ги съберем и да успеем да се преборим за така желаните медали. Президентът на Ханбален клуб Хасково коментира и възможността градът отново да има отбор в женското елитно първенство. Много от моите състезателки, да не кажа всички, искат да се завърнат отново в родния клуб. С много голямо желание, аз също така имам голямо желание да направим А-група, тъй като имам състезателки, но на този етап не знам как ще стоят финансово нещата, тъй като вече всички отбори, състезателките получават заплащане, което ще бъде много трудно на този етап. Колкото до държавното първенство за девойки, очаквано Бък изпечели златните медали. Отборът от Габрово триумфира след успех на финала над Сливница с 46-34. Пети в шампионата завърши Свиленград, следван от Нове Свещов и Етър Велико Търново. Габриела Грамова от Хасково заслужи приза за най-добър защитник, Симона Петрова от Сливница и голмайстор на финалния турнир. Ваня Шиндерова от Панагюрище е най-добър вратар, а най-полезен състезател стана Стефани Петрова от Бък и Габрово. Баскетболистите на Хасково се класираха на полуфиналите в първенството на регион Юг. Хасколи спечелиха и втория си мач от четвъртфиналната фаза срещу Казанлък. Баскетболният Хасково продължава напред в плейофите в регион Юг на Б-група. Воденият от Янко Желев тим спечели и вторият двубой от серията с Кралете на долината и така се класира за полуфиналите. Хасково не срещна особени затруднения и във втория четвъртфинален матч го взе с 133-56. Припомняме, че в първия двубой Хасколи стигнаха до успеха с 111-49. За победата във втория четвъртфинал Ивайло Тонев вкара 20 точки. Кристиян Желев реализира 19, Динко Христов завърши с 18, Иван Иванов добави 15, Владимир Георгиев 14, Евгений Вълчев 10 точки. За Кралете на долината най-резултатен с 21 точки бе Алекс Молов. В останалите четвъртфинални срещи Пловдив Мамбас победи Раковски 67-55, Хебър се наложи над баскетболен клуб 369 с 103-52, а Олимпия Ямбо победи Асеновец с резултат 81-66 точки. На полуфиналите Хасково ще играе с Хебър, а Олимпия с Пловдив Мамбас. Първите двубои от серията са на 8 май. Домакин е град Пловдив. Държавното първенство по корабомоделен спорт отново започна в Харманли. За началото на шампионата пристигна елита на този спорт у нас. Над 60 състезатели се включиха в първи кръг от Държавното първенство по корабомоделен спорт. Републиканският шампионат за поредна година стартира в Харманли, а домакин бе местният спортен модел клуб Емил Димитров. Тази година за поредна, горе от 19-та година някъде, го провеждаме първи старт на Държавния шампионат по корабомоделен спорт за секции М скоростни модели и секция ЕНС точни мащабни копия на радиоуправляеми модели. Това значи в тях влизат търговски, военни, моторни лодки, катери и това е всичко. При тях има и оценка на стендова. Участници имаш от 10 града в страната. Край двата водоема на язовир Кюмерлука имаш и родни състезатели, носили успехи на България на международно ниво. Сред тях световният чемпион за юноши и за мъже Кристиян Веселинов и ветерана Йосиф Христов. Има и световни европейски шампиони, които са тук. Те всяка година идват тук, подготвят се моделите и вече оттам нататък, нали, да могат да постигат тия успехи. Като модели, за момент, който така аз една груба сметка съм правил, се събират някъде около 150 модела. Като нали, толкова се събира, защото всеки участник не му е лимитирано с колко модела да участва. Колкото класа може да кара, да кара. Не е проблем. Радващото в тази тридневна надпревара, освен участието на световни европейски шампиони, бе, че около половината от състезателите бяха в детска и юношеска възраст.
Ние като домакини в момента сме около 20 участника, като около 60% са децата, другото са... Всъщност деца и мъже, но те мъжете са ни младежите, които допреди 2-3 години бяха в юношеската възраст. Така че и тях си ги водим към децата. Радващо е, че се още продължават, дори като завършат училище, идат да учат или да работят. Въпреки всичко си продължават, не се отказват. Победител в клас Екоексперт секция М стана Кристиан Веселинов от Посейдон. В Екоексперт джуниор победата бе за Веселин Чавдаров от Пазарджик. В клас F3E джуниор успехът бе за Петър Семичийски от Пазарджик. Трети тук бе Димитров Грачанин над Симеон Валев. Ночо Начев от Пазарджик спечели над преварата в клас F3E. След него се наредиха представителите на домакина Харманли, Димитър Иванов и Ангел Панайотов. В клас Еко Мини битката в първи кръг спечели Кристиан Веселинов. В Еко Мини джуниор победата бе за Симеон Благоев от Посейдон. Варналият Александър Захарев спечели над преварата в клас Мини Моно, а Веселин Чавдаров Мини Моно джуниор. Тук бронзовият медал бе за Пламен Георгиев от Харманли. Евгений Генов от сборния тим на Стара Загора и Русе записа успех в клас Моно 1. Трети тук бе Георги Георгиев от Харманли. В секция NS в клас F4A джуниор Симеон Благоев от Посейдон спечели над преварата със своя модел Саутхемптън. Слави Славеев от Харманли завоюва златния медал в клас F4B. Той триумфира с модела Буксир 3. Борис Минеков бе трети с LK 408. Анастасия Бончева от Пазарджик спечели в клас F4B с модела TK 151. Втори с модела Пожарен бе Димитро Грачанин на Даниел Добрев. Красимир Бончев от Пазарджик триумфира в клас F4C с модела Елко, а Анастасия Бончева записа втори успех, печелейки в клас F4C Juniors DDD 136. Любомир Ненов от Руси със своя кушиец печели в F2A. Димитро Грачанинът Симеон Валев победи в F2A Juniors пилот 15, а Пенчо Стоев от смесения тим Кърджели Пазарджи в клас F2B. Отново в секция М в клас EcoStar шампион в първи кръг стана Георги Тодоров от Посейдон, а при джуниорите титлата бе за Веселин Чавдаров. След него завършиха хармалийците Пламен Георгиев и Мартин Иванов. Пазарджиклита Петко Петков записа успехи в класовете F3E и FSR-E. Съотборникът му Красимир Неделев взе победата в F3E Junior. В Хидро 1 и Хидро 2 шампион стана Адриан Новатов от Русия, в Мини Хидро титлата бе за Станислав Христов. При отборите в Експерт и в Мини победите бяха за Посейдон. Тимът спечели отборните титли в двата класа бе в състав Веселинов Димитров Николов. В Мини на трето място завършиха домакините в състав Стоянов Иванов Стоянов. Купата за най-добре представил се юноше в секция М заслужи Веселин Чавдаров, а купата на кмета в секция НС бе за Анастасия Бончева. Трофеят на името на патрона на състезанието в Хармали Емил Димитров, който се присъжда за най-добра работа с деца, бе връчен на клуба в Димитровград. Международният турнир по художествена гимнастика Кралица на Ида ще се проведе тази седмица в Хасково. Освен от България в надпреварата ще участват клубове от още 5 страни. Хасково отново ще бъде домакин на международен турнир по художествена гимнастика. От 6 до 8 май в зала Дружба ще се проведе турнира Кралица на Ида. Организатор на международната надпревара е Хасковския клуб Ида. Това ще бъде четвъртото издание на турнира. Кралица на Ида се провежда със съдействието на Българската федерация по художествена гимнастика и община Хасково. Тази година турнира ще е с международно участие. Освен граци от родни клубове, на килима в зала Дружба ще излязат и състезателки от Кипър, Северна Македония, Босна и Херцеговина, Украина и Испания. Компас 94 е второ място в отборното класиране на турнира за Купа Сакар. Надпреварата се проведе в района на селата Черепово и Дрипчево. Състезателите на Хасковския клуб по спортно ориентиране не изневериха на традицията и спечелиха отличие от поредния турнир, в който участват от началото на сезона. Този път успехите бяха постигнати в рамките на надпреварата за Купа Сакар. При децата до 10 години триумфира Енлонг Сиаопо. Биляна Стоилова пък спечели бронзова медал в своята група. Елица Ксиаопо е втора при момичетата до 12 години, а при момчетата в същата възраст второ и трето място са Никола Делчев и Даниел Йорданов. Мария Делчева се класира на втора позиция при 14 годишните девойки. Енфунг Сиаопо е трети при юношите до 14 години. Таня Дякова триумфира при жените над 45 години. Заради тези добри резултати и с помощта на Габриела Нанева, Деяна Николова и Павел Илиев над преварата за мъже и жени, както и на ветераните Николай Стилев, Делчо Йорданов, Николай Попов и Даниел Делчев, Хасковският клуб натрупа достатъчно точки, за да се класира на второ място в отборното подреждане. Освен 14-те възпитаника на Компас, в турнира участваха още близо 200 състезатели от страната и гости от Турция. Габриела и Стефани Стоеви спечелиха титлата на двойки жени на Европейското първенство по бадминтон в испанската столица Мадрид. На финала сестри Стоеви победиха Линда Ефлер и Изабел Лохау от Германия с 2-0 гейма.
За българките това е трета европейска титла след тези спечелени през 2018 и 2021 година. С тази информация се разделяме, гледайте ни следващия път. Довиждане!